Сега, Добър вечер. Днеска, добре, с коя цел всичко това е? Незаконно родени синове сме на фарфори, по принцип. Но всъщност тези дрехи трябва да покажат, че ние сме ни стари рокери. Да. Нали, Зизи? Точно така, топ. Всъщност това е във връзка с една от задачите, която бяха поставени в Бягство към победата в предишния епизод. Става въпрос за една миризма на бензин, на гума, на изпилена гума дори. Става въпрос за мотори, вие разбирате от мотори. Да. Вие сте стар рокер, така да се каже. Много ти отива с брада, между другото. Имаше една задача, на която трябваше да ремонтират мотора. Да ремонтират мотора една част. Само да ви попитаме, вие мотор ремонтирали ли сте някога? Трябва да ти кажа някакви малки. Или само карате? Да, карам, по принцип не разбирам от двигатели. Нека да видим няколко момента от този интересен етап в Бягство към победата. Видео искате да пуснете? Да. Бре, нека видим това видео. Ръгам на първа и хаста сумсум. Той на мене ще ми прави купенски фасон. Ръгам на първа, нещо търва, хасто симсон. Той на мене ще ми прави купенски фасон. Господин Трифонов, видяхте, че тук не беше наблегнато в този видеоматериал толкова на автомото монтьорските умения на нашите участници, колкото на един рокерски химн. Всъщност всички си мислят, че рокерите слушат Зизи Топ, така по-лек или по-тежък рок музика. Това изобщо не е вярно. Да. Ние членуваме в едно братство. Как се казва нашето братство, братко? Братството на глухия щъркел. Точно така. И в нашото братство ние всяко лято, когато започне сезона, се събираме на езерото Панчарево. Половината от нас идват с колела, другите идват с едни много стари мотори, които бяха гордостта на моторостроенето в бившето ГДР. Да, има и хора, които идват с тротинетки с автоматична газова уредба. Така нареченото АГУ. Да. Но на къде ви водим с тези наши съждения? Не знам, просто виждам тук някакви хора са дошли. Водим ви към това, че всъщност истинският химн на всички рокери по света, а най-вече и в България, е тази песен, която чухме и в видеото. Тя се казва Симсон Кючек и сега ви предлагам да я чуете в изпълнение на оркестър Варненци. Ръгам на първа, нещо търва, пах, то Симсон. Той на мене ще ми прави варненски фасон. Пакам на втора, голяма фура, пах, то Симсон. Той на мене ще ми прави варненски фасон. Сике, кумшике моя, сике, седи на моя Симсон. Сике, кумшике моя, сике, седи на моя. Ръгам на трета, минавам БМВ-та, бах, то Симсон. Той на мене ще ми прави варненски фасон. Пакам на четвърта, гумата превърта, то Симсон. Той на мене ще ми прави варненски фасон. Сике, кумшике моя, сике, седи на моя Симсон. Сике, кумшике моя, сике, седи на моя. Ръгам на задна, каската ми падна, бах, то Симсон. Той на мене ще ми прави варненски фасон. Пакам от задна, прашката и падна, бах, то Симсон. Той на мене ще ми прави варненски фасон. Сике, кумшике моя, сике, седи на
Окей, добре. Оркестър Варненци и химна на рокаджиите. В тази песен има всичко. Има мотори, миризма на бензин. Знаеш, Симпсона беше гордостта на социалистическото моторостроене, така да се каже. Защо се смърчихте, господин Трифонов? Не, просто аз не мога да почна да вода това шоу, защото непрекъснато случват някакви неща, с които аз нямам нищо общо с тях. И как да нямате нищо общо? Емануела искаше да се ожени за вас. Не, това е някакви неща, които вие се опитвате от предния път да ги вкарате от това в повечето и не виждам никакви... Да, ние сме давали на Емануела някакви обещания извън ефир, че е много мила и че се меня живота. Не съм дал никакви обещания. Не, истината лъсна, няма сега защо да я криеш, защото всичко стана очевидно за Само не хората. разбрах какъв беше той щъркел, само това, което е... Това е Глухия нашето братство. щъркел. Какво е вашето братство глухия щъркел? Рокерското братство. Да, на английски Добре. Death Stork. Написано е на резервуарите на нашите мотори. Аз имам едно видео, което Светлио направи специално по отношение на моторите. То се казва видео предложение Рокер. Моля да го видя. Опа! Здравейте! Сега е момента да демонстрираме съвременните романтични умения на българския мъж в съответствие с модерния изказ на чувствата в нашия век. Моля, вижте една примерна демонстрация. Следва стихотворение за едно много яко гадже. Две хубави очи, едното кърти мивки, а другото е мания. Господи, колко си хубава, направо цепиш мрака и косите ти колко са яки, и нозете ти направо ролират, а гърдите ти направо не е истина. Господи, колко си яка и ръцете ти от всякъде кефиш ме максимално. Господи, колко ще звънна. Две хубави очи, едното кърти мивки, а другото е мания. Зрители, не мога да разбера защо някои от вас съжаляват участниците в Бягство към победата. Не виждам на тях какъв им е проблем, защото те си живеят живот. Обикалят страната на мои разноски, спят по хотели на мои разноски, ядат деликатеси на мои разноски, даже кокошки клаха на мои разноски. За целият този кулинарен и житейски разкош ще си поговорим с мой приятел и ценител на брата кухня и Бон Виван. Представи майстор Миро. Здравей, радвам се да те видя. Какво е това? Малко наши балкански щуроти. Балкански щуроти. Не си ги донесъл? Люти чушки, Люти чушки, какво друго има? бобчета, гравче на тавче, човено. Нити е македонско, нити е сръбско, нити е българско. Да. Кебабчета, ощипци, бела вешалица, така, тия неща наши, кои си ми обичаме тук. Да, разбира се. Добре. После ще ги опитаме сега. Знам, да... но Няма ефира ли сега да да мушнете няма. един кюфтак в ефир? Не, няма да мушля никакъв кюфтак в ефир. След това. Добре, окей. Всъщност, какво едат най-много българите? Значи хубава скара, всичко, али най-малко по мен риба, чевърмето се еде доста, агнето, прасенцата, малатчета. Такви хубави неща. Добре, искам да видя едно видео, какво дадох да едат на моите участници, моите състезатели, така да се каже. Моля, видео. Стана ми лошо. Значи това беше тарамаха евер. Полезно ли е за да се яде толкова много или не? Слави, това е глезотия, това не е за нас селяци, балканци, простаци. Брате, пушти ги тия европейци, опицко бати. Боже са чува. Вам на посмъртно път пред автомат ме тори, няма той да еде тия глупости. Добре, хубаво. Извинявай. Заповядай. Разкажи ми, брат. Имаме социално слаби към нас, които се хранят тук отзад. Няма проблем, заповядайте при мен.
Това е един от сценаристите ви. Добре. Посмъртно нямаше. Добре. Коя е най-екстравагантното ястие, което си приготвил? Значи най-трудно ми беше, кога 71 година в Будва, Да. коридора на Черна гора, това бяхме една държава. Да. Правихме, устvari, бяха гостували Бяла Дугме и беше много народ. Ненормално много народ, Вяз, къде и Мадона беше. И правихме печен вол на чевреме. И как па се прави печен вол на чевреме? Еба ми се майка, добре. Честно ти кажа, значи 2 дена нема спане, режеш, продаваш, печеш. Това, че го направим за твоята сватба, братче. Гарантирам. Добре, благодаря ти. Специално чевреме идва от Сърбия. Аз искам да попитам нещо. Майсторе, Само не го карай да се очудва, защото защо забелязвам, нали, може би само аз го забелязвам, има ли нещо такова, че да речеме при сърбите емоциите понякога се изразяват така, как да кажа, под формата на псовни? Това е само... Не, няма више, няма. Не дей да псуваш. Не, але това е тай наш... Вярно ли е това, мамка му? Да, верно, ние сме нека чудна нация, неко чудо, да. Белосветска ще да рече. Да. Не може ни припитоми никой. Няма припитомия, няма доведени уред. Трудно се опитомявате. Трудно се опитяваме много. Да. Мечко изпълнено, че веде, че не научи да се качи тук. А помага ли на мъжа, когато така изругае, да му лекне на душата и да си изрази емоции? Аз като се изтресем, като се извикам, по куги... Уважаеми зрители, това беше майстор Миро. Нека да видим рекламния блок по BTV.